Здравейте група, здравейте приятели! Днес правим вече замервания на новата машинка, на новия помощник, който вече помага ударно в работилницата. Какво представлява метода за измерване по Vickers? Самия метод. Предпочетох тази машина, защото е хубава и запазена. На практика не е работила, през някоя раздрънкана, пред някоя раздрънкана, която е счупена от работене и после калибровка бяга, всичко бяга, нали? До тук с машината. Метода е Vickers. Предпочитам него, защото се получават, сега ще ви покажа, ето основна разлика, мерене при Rockwell, ето тези следи, и мерене при Vickers почти няма следа. Тук може с отблясъка да се види. Ето вижда се с отблясъка. Следичката даже вече изчезна, която е при този метод. Реално погледнато мога да измеря най-конкретно ето тук около острието, най-конкретна твърдост, да не меря назад по опашката, където и все пак и материала е с цялостната си дебелина. Това ми харесва най-много на този метод. Другото, което е, че има микро, има и макро измерване. Микроизмерването е с от 1 до 10 кг сила, приложена в машината, и мога на практика да измервам материали с дебелината на фолио. 20, 30, 40, 5 микрона, 10 микрона, няма значение колко тъничко е детайлчето, или покрития. С този метод могат да се измерват покрития, което не е никак малко, и на практика тази машина е доста универсална. И пак ще покажа ето измерването при Rockwell и ето измерването по Vickers. Почти няма да се забелязва. Това е. Прави се отпечатък с формата на квадрат. След малко ще обърна камерата и ще го покажа през окуляра тук на микроскопа. И мериме диагоналите. След това си има една формула за преобразуване. Правим една бърза пресмятанка и вече по таблиците, спрямо стойностите, може да преобразим в Бринел или в Rockwell, или както си пожелаем. Не е никак сложно, никак трудно. Въпрос на време и на изисквания. Тъй като съм малко педантичен на тая тема, искам да мога с един уред да правя повече от едно неща. Този уред на практика ми позволява да меря както дебели, обемисти детайли, така и супер тънички, като фолио и покрития. Обръщам камерата да ви покажа какво се вижда през окуляра. Ето, вижда се през самия окуляр. Надявам се да се вижда отпечатъка. Няма как, все пак гледаме през микроскопа. Вижда се квадратния отпечатък от 0. Деленията, средната точка ми е диагонала. Хващам диагонала на този квадрат и меря от диагонал от точка до точка, от външна точка до външна точка по диагоналите. Това е по-бавното в метода. Тук са, както се вижда, деленията 3. И тук имаме още... И тук имаме още 48. Значи има 348 микрометра е този диагонал, който се вижда през микроскопа. Следователно 348. Това е формулата за преобразуване. Така. Аз съм с 50 кг. Сила на натиск делим върху това и се получава тази цифра. И сега тази цифра има една константа от 1.854 на самия метод и я умножаваме. 1.854
и се получава ето тази цифра. 7, 6, 5. На практика 7, 5, 6, 5 HV Vickers с 50 кг сила. Това ми е измерването. Та, както казах, 756 Викерса е единицата, която се получава по формулата и следователно като преобразиме в Роквел се получават 62-63 единици твърдост на точката, която съм измерил. Ето на такава точка или ето тук на самото остренце. Даже, ето я точката, ето го от блясъка. Това е мерителната ми точка и това остренце в тази зона е 62-63 единици след отпуска. Ще направя още 2-3 точки. Реално погледнато още не се забелязват. Не са като тези при Роквела. Ето ги. Доста грубички, но пък няма как. Там методът е доста по-бърз и там задължително 150 кг сила. Затова се получават и такива отпечатъци. Както казах, това е единственото нещо, което ми харесва в този метод. Все пак е по-универсален и малко по-времеемък, но пък същевременно универсален. Започвам да измервам всички други острията. От мен чао и приятен ден!